И здравейте, приятели, аз съм Беги Сава Спидкюбър и днес ще играем Айс, но има едно предизвикателство. Ако умъра, ям лимон на парчета. Което няма да е много хубаво, минавал съм я днеска една кошмария, минава в училище, всеки може да вика от моя клас. Питива мога да кажа, защото ме видяха. Имам някакви пари. Следващите нива. Тук ми трябва 500. Тук също 500. Тук ми трябва 200. Което тази клиника може да се я вземе. И това може да вземе всъщност. Да, добре. Друг път. Сега да играем Crazy и мен е на кошмар. Ако умра, ям лимони, ям още, спокойно. Още два лимона цели ям, така че нека цъкаме игра и... Do you like blasting things? Do you like... Така, нищо не сте видели. Racing things? Do you like painting things? What about puzzle things? Hey, let's go! Do you like scary things? What about just enjoying the view? Така, пускаме Crazy 30, такива отгоре, това ще се вижда за жалост. Трябва да съберем 30 монети и да, няма спидрени. Ще ми се вижда така просто, защото така играя, не мога да направя добре, извинявам се. За което, тук има две, няма спидрени, но това важно. Значи рекорда ми е 5 секунди и 5 секунди. Се използвам с кинта на ръка. Рукът ви за ден е готов. Окей. Всъщност скоро ще има видео за това. Чайте хора да ви дали снимам. Имам предвид, че имам видео как уча някой език. Най-вероятно. Първия ще е английски, втория ще е мандарински, което най-много искам да науча. Третия език, който искам да науча, втория искам испански или френски. Повече френски. Не мога да видя колко учи, имам 5 уроки. Че е горе и слиза по стол. Не знаеш ли какво fuck it? Не! Окей, загубихме една игра. Сега, как да го оставя това, за да виждате. Взем си едно парче лимон. Маме, нали? Това чудо. Айде да майни се. Това ще е отвратително. Аз целя от това маца. Това лимон. Стои. Два дена на места. Не искам повече да губя това отвратително. Не е нужно да има нещо, тук никога няма такова, но... И тя вече е тука!
рецепты. Сколько ветров для него есть? И тяги. Или по кне, или по куре. Ай-яй! Успела себе измокнуть, только молочок, только совсем не молоко. Тук би трябва да намерим всичките кодове и тривам. Ето, 4 цифрен код, така. Стоихме 13 руби, толкова скапам. Питвам се да видим фейс, само да се виждам. Като играеш мобайл версия, какво се прави? Имаме 15 турбички, имаме кода задолу, което е найс. Взявахме едно парче, защото иначе много е гадно, това е нарязано 3 дена. А, около, окей. Ако ми казвате, че съм читър, в другото видео ще изям цяло домино. Наведнъж. Ако не ми вярвате, пишете да го искате. Това ще е много гадно. Това беше добре, че ме пусна тук. О, може и да пропускаме на топче. Не съм нос. Те къде? Тя е на третия етаж и слиза към този етаж. Нека под мен. Аз съм фул ванга, мод върху. Айя! Мале, мале, какво? Аз се видях в сега. Чакам 3, 2, 1 и 20. Имаме 20 турбички, което е найс. Имаме и още едно място, де да се крием там. Е, там има една врата, порта, колца вика. Както искате, му викайте. Тук няма нищо. Тук има турбичка. Тук колко турбички ще има? 2 турбички има. Как са добре? Много лико. 24 турбички за сега. Е, вижте, едно турбички бе. Ще ги събрах всичките. 28. 29. 7, 7, 4. Тя е горе. Тук проверих абсолютно всички места. Не искам да ме хващаш, точно имам 29 турбички, май другата е там, където се сеш. Там горе има една стая. Ти трябва си в мазето иначе. Ако сега само трепне и след това е долу. И след това съм отмахва. Иначе не е долу. Това е долу, ес! Там дъно да е тук. Дъно тук да е тази турбичка. Ето е турбичка. Намерих изход. Трябва ми спринт. Ще си изчакам спринта. Добре, че да го рискувах. Сега пак ще изчакам. Мога да бягам. Не благодаря. Трябва тя да е в мазето. Тя сега се махва. Имам 4 очка, така сколко. Тя е долу. Така. Това е моят финален спринт. Минахме. Минахме я. От втория път. Second try. О май го. И си подобрих рекорда с...
Колко? С 37 секунди. Не, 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 човек. Вау. Аз преди малко взех 80 монети оня път, когато игра. Важното е, че го минахме между другото. Аз не очаквах от, втория път. Но са киви въртли! Пак кризи на кошмар за 5 минути и 20 секунди. Стойният рекорд е 2 секунди и 8. Ела 2 минути и 8 секунди. Така тук това сме го минали цялото. Тук нямаме монети. Не ми се дават пари. Ами, не знам кое да отключа. Аре ще отключим ето това. И да. Нека да играем на... Аре да го пробваме, защото не съм играл. Това май. Или съм играл. Какво? Бъде, какво е това ниво, че не мога играя, братле? Ясно, братле. Искам спидрамове начинаещия. Съб 30 секунди ще направим. Гледате ли? Съб 30 секунди. Дали ще се съб 30 секунди? Колко секунди? 27 секунди. Избягал сте 29. Избягал съм за 29. Най-доброто ми е 20. Пак ще се пробваме с по-ко хора. Тук добрям световния рекорд. Световния рекорд на най-кошмаря 2 секунди, 2 минути и 800-ни. От Зая Кая, за който съм се абонирал, защото той качва такива страшни в кавички видеа. За той спидрън в страшни игри. Ветурби, окей. Оки-доки. Спид. Окей, колко секунди? 27. Аз съм избила до 30. Аз така му струвам пари по 6, мато той много време ще ме отне. Оф, аз поснах изи. И той ще го минем на бързо. Той е това. Не ми трябва кодове, директно отивам в мазата. Само ще използвам само едно око в този епизод. Този епизод ли? Имам предвид в този... Да, в това. Той как го съборих? Тук няма спидрън, не мога да спидрън. А да, по едно око само мога да ползвам. И тя до което доде... Докато доде... Тоше, тоше... Тоже са сърни души. Така, ставаме и тук последно. Две турби, yes. Тя е много бавна, така че няма да стигне. Надявам се. Преди можеше да си взимате колкото турбички искате, сега не можете. Бях на напълно ниска трудност. За 1 минута и 20 сме минали нивото. Досе. Оня пич го мина за още 3 секунди. По 60 секунди горе-долу средно. На кошмар, така че... Начинач... Не съм начинач, просто... Тази игра съм играл преди една година, бях доста добър. И да, тук сега спидрънваме.
нищо, аре така, бързо, бързо. Дело, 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 дело. Така има нещо. О, така, добре, добре. Така, за сега имам бързо турби, нямам па... Защо взех кото? Аре земя, бе! Аре земя, бе! Бързо! Турбички! Не. Турба! Плиз! Абе, не, брат, ти са... Ти са вашето, честно. Ай-я! Тъпси, тъпси, тъпси! Трябваше да отям. Тя дори има... Тя дори не ме. Трябваше да отям в кухнята, бе, брат. Ето, ето. Сега ще мина пред очите. И това беше най-тъпото ми време. Една минута, ужас. Се опитаме съб 20, което ще е доста... Аз по-нормално пуснах. Окей, това ще мине. Ама трябва би коле и двата. И това е нормален... Нормалният мод спидрън обен сега. Имам право на две очи сега, и това да изпълня. Което няма да е много хубаво, знаете ли? Защо няма нищо? Какво ще очи не мога да сме? Успокой се, бе, няма да изядат. Труба? Имам право на още едно около само. А не, на две имам право, защото не съм използвана. Ето, аз няма използвам нито едно, разбираш ли. И ще мина играта. Дано. Две турбички, yes. Другата само да има 4... 5 турбички, ще съм много доволен. Малко трудно, ама. И ако не пусне долу, директно... Не знам. Колко? Две турбички. Пак е нещо. Значи трябва кой ми до долния етаж. Е, няма проблем. Много е лесна тази игра, просто ти трябва пари. Но ще е трудно без да гледам парите. Срещна ме, за втори път ме. Имам, позволено ми е спринт. Само да не се учиш надолу, че ще ме забележиш. Няма използване по едно, което... Ай-я! Че, но аз мога да надбягам, бе, брат. Аз да надбягав! Много си смешно. И да... За колко минути го минахме? За 3 минути и 23. Милания пише си използва много бързо, т.е. спидранваше се едно цялото игра, брат. Това се пробваме да направим световен рекорд на начинаещия. Аз не че знам колко е дема.
Мале, така се заби. Тук би трябвало да има една турба. Не. Там трябва да има турба. Тук, ако няма турба, ще я да кажа. Не искам тръби. Ето. Окей, колко е? 28 секунди! Юри Зури Сидере. Не, буквално сме минали всички трудности. Без трудно, което няма смисъл. Тук станаме богати. Трябва последна турба. Ще видя тук последната турба. Да, но да има турба. Тя камерата ми спря, хора. Но видеото не е спряло. Ми къде му е тази турбичка? Хора, не знам, що камерата ми е така буквално, не знам. За колко сме минали? За 3-4 секунди. Ми хора, опитахме се, направихме 28 секунди, би трябва да е рекорд. Нищо, минахме кошмар за 5 минути и 20 секунди, където пак си подобрих рекорда. Ето сега дори ще ви покажа снимки. Та камера вече не ми трябва, махнива. Ето да. И това го направи в голямото ми междучасие. Да, на кошмар за 5 минути 57 секунди. И ми даде, а не 60, не 80, окей. И това беше от клипа, хора, надявам се да ви харесало и от мен. Чао, чао! Предизвикателството беше изпълнено втория път, така че само първия път я охмили му. Ай, чао! Like and subscribe!